Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Михаил Билалов и имам честта да съм водещ на Стани богат! Най-великата телевизионна игра, която празнува своя 20-годишен юбилей в България и един велик сезон за феновете на големите печалби и драматични обрати. Хиляди играчи са сядали на стола на богатството. Много от тях са създавали страхотни игри, които още се помнят и са чиста проба телевизионна история. Дали в този сезон Стани богат ще открие своя голям победител, предстои да видим. А сега, нека добавим и последното, което трябва за една страхотна игра. Играч. Започваме ли? Започваме. Михайла, твоята игра в Стани богат започна. Въпросът е следния. Кои животни са свързани тясно с историята и поминъка на народите чукчи, евенки и саами? Елени, овце, биволи, крави. Единствените, които говорят нещо за мен, са чукчи, които свързвам с студена сибирска степ. Историята и поминъка. Поминъка предполага, че тези животни са били отглеждани с цел препитание, а свързани с тяхната история би означавало, че са вплетени в техни поверия, може би легенди, може би свързани с тяхната религия и обичаи, ако имат такива. Овцете биха имали няколко функции, освен за мляко, биха им служили и за тяхната вълна, с която биха могли да се топлят. Значи, кой от тия народи каза, че ти говори нещо? Единствено чукчи. Да ти каже и на мен. И на мен. И кои от тия, според теб, животни може да ги свържим с чукчитата? И колебанието ми е между елени и овце. Да си поскараш на паша, примерно, овцете, хрупкав сняг да рупат. Единствените животни от тук изборените, които нямат тая необходимост, са елените. Отговор А – елени. Маркираме. Да. Маркираме отговор А – елени. Ти сега, когато, аз съм топи знам, когато красиви жени мислят твърде много, това не е. Но имаме хепи енд с верния отговор. Сега това не може да бъдеш едновременно гмуркач и овчарка. Нали ли беше? Не може всичко. И слава Богу. Нека се обадим на Евгений. Надявам се, че той ще успее да ми помогне. Добре. Звъним на Евгений Кънев. Ало? Добър вечер. Евгений ли е на телефона? Да, на телефона. Евгений, обажда ви се Михаил Билалов от предаването Стани богат. Здравейте. Здравейте, приятно ми е. Евгений, има един въпрос към вас. В областта на химията. Как е химията при вас? Ами ще се опитам, но не съм много добър химик. Добре. Валентина, имаш 30 секунди. Внимавай как задаваш въпроса. Внимавай. Когато кажа, заповядай. Чета въпроса. Коя от изборените киселини не съдържа кислород? Сярна, азотна, солна, фосфорна? Коя? Азотна. Мисля, че азотната. Окей. Благодаря ти. Успех ти желая. Мерси, Евгений. Даде директен отговор, не се поколеба. Не обичам да прехвърлям. Но каза, че не е добър химик. Така е, но в този случай... Тоест, така, той предварително даде това изявление и доста бързо го даде. Така Той доста бързо даде този отговор. Това ме впечатли. Ще последвам този съвет. Маркирам отговор С, азотна киселина. Маркираме отговор С. Отговор С, азотна киселина. Маркираме отговор С, азотна киселина. Много съжалявам. Съжалявам и аз наистина. Грешно. Аллах Акбар. И обади се на приятел. Готова ли си? Готова съм. Твоята игра Искра в Стани богат започна. Въпрос. Кой детски герой обича да похапва пай с мухи? Храбрият чевач. Емил от Льонеберия. Прашчо. Последноръчието Франклин.
Мисля, че отговорът е храбрият шивач. Я го прочети пак. Кой детски герой обича да похапва пай с мухи? Нека да ползваме жокер от помощ от публиката. Помощ от публиката? Да. Добре, те похапват. Или не? Чакайте, а? Добре. Жокер, помощ от публиката. Скъпи приятели, време е да се включите в играта. Устройствата са в ръцете ви. Помогнете на Искра Бочева да реши следната загадка. Кой детски герой обича да похапва пай с мухи? Моля, гласувайте. Ами, при този резултат Добре. При какво? Да. ще избера костенурчето Франклин. Доверява се на публиката. Доверявам се, да. Маркираме отговор Д. Верен отговор. Следващ въпрос. Какъв цвят са седалките в повечето киносалони? Бели? Черни? Червени? Жълти? Отговор Б. Черни. Много добре, идеално! Кога си ходила на кино? Преди 2 години. И в тъмното те не се виждат. Нали? Би ли сложила бели? Не, бели не. В никакъв случай. Бели и жълти не са. Значи си колебаеш между два. Между черни и червени. Край на краищата. Вади едно за ушите, стреля и... По-топс. На първото, така, в съзнанието ми изниква, че са червени. Нали, в повечето кина и Значи театри. изникна. Поне последно, когато съм ходила, макар че за съжаление беше отдавна. В тази пандемия цветовете се забравят лесно, спокойно. Да, добре. Маркираме отговор С. Червени. Маркираме отговор С. Червени. Верен отговор. Аллах Акбар. Разкажи ни, ти си началник отдел киберсигурност. Какво точно занимаваш или това е секретно? Нещо средно, както обяснявам и на баба си, с компютър се занимавам, но съм нещо средно... Аз съм баба ти, примерно. Да. Кажи ми го като на 2 годишно дете, аз нищо не разбирам това, който и компютър има ли почвата у нас. Да кажем, че съм нещо средно между пазач и падар. Добре. Това е най-добре. Ченге може ли да се каже? Ченге може да се каже, да, когато вече има пробив в системата, трябва да направим разследване, да видим откъде е дошло, как да го предотвратим в бъдеще. Да. Знаем ли как да се пазим или никога не знаем как да се пазим? Знаем как да се пазим, но трябва да вложим усилия в това нещо и да мислим, когато отваряме сайтове, когато отваряме мейли. Тоест не може да се каже, че сме 100% защитени? Не. 1, 2, 3, 4. Това е моята парола навсякъде. Да. Да си я сменяли? 1, 2, 3, 5 е по-добре от 1, 2, 3, 4, да. Умно. Ще ползвам. Значи и пин кода се сменя и сметката в банката ще... Може да ми кажете кода, аз ще ви кажа дали си го... Значи аз съм бил в опасност. Години наред. Да. Отивам да го сменя. Добре, окей. Аллах Акбар. Започваме ли? Започваме. Борисе, твоята игра в Стани богат започва. А въпросът е, заради коя особеност в действията си енотът се нарича още и миеща мечка. Обича да ближе лапите си. Плакне храната във вода. Мие лицето с лапите си. Обича да ближе тялото си. Не ми звучи логично да плакне храната във вода. Също и не мога да си представя да ближе тялото си, подобие на котките. Нека да попитаме уважаемата публика. Тя всеки ден вижда миещи мечки. От тук даже минават няколко. Но не се мият. Не знам, но все пак тя е гледала доста предавания, тя е компетентна. Аз вярвам в нея. Аз съм съгласен. По-добре. И сега вървим към въпрос за 10 000 лева. Какво би си купила с 10 000 лева? Съпруга си е харесал един конкретен модел стар А ти играеш за съпруга си в момента, да? Аз ще му го подаря, защото много го обичам. Не Ой, знам. ко, мила. Това за първи път го виждам, някой да ми купува нещо. Искам да кажа, че моите мечти са малко повече от 10 000 лева. Ти каква кола караш, Павел? От тая няма да е по-нова, от тая сума. Това най-обичам. Мъжът си стои на дивана, жената работи. Нали? Това е мечтата. Така да ти ги донесат от нищо. Северо-западна България каза така. Що да работим при жива жена? Аллах Акбар. Готова ли си? Готова съм. Твоята игра в Стани богат започна. Въпрос. Чия свекърва е Алис Батенберг? На Елизабет II, на Екатерина II Велика,
на Беатрикс Нидерландска, на Грейс Кели? Интересен въпрос. Насочвани към царски фамилии. Не съм много наясно с техните бракове. Така че нека да използваме Жокер. Което ще да кажа. Приятел. Жокер, обади се на приятел. Нека да видим тримата ти приятели. Емил Патерински от Плевен, той ти е Съпруга ми. съпруг. Нона Патеринска, дъщеря. Дъщеря ми. Добре. Яна Петрова от София. Моя приятелка. Добре, на кого? На Нона Патеринска звъним. Добре, звъним на Нона Патеринска. Ало. Добър вечер, търся Нона. Здравейте, да, съм. Здравейте, Михаил Билалов от Стани Богат ви безпокои. Да. Играя с майка ви. Виждам, че се занимава с музика. Да, занимавам се. Какво точно правиш? Започнах с текстове. Сега се ориентирам вече към мои песни. Имам две, но нямам смелост да ги пусна. Ай, слушаме ти. О, не, Пей? не. То така става, да. Първо да се преборя с сценичната треска и така. Какво да направим, за да се отпуснеш? Малко вода имаме. Оркестър, ако искаш. Имате ли? Ей ги тук. Всички свират. Нали? Добре. Справим. Добре, Катрин.